Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм ShadowHEX, както виждате с мен е Дани и днес играеме Cry of Fear и what the fuck. Чудесно начало. Ами... Хора, само да ви кажа, че не знам къде се сейфала играта, може би малко назад ме върнал, защото... Нямам идея, сега ще видим къде е сейфа. А, да, сетих се. Това даже от миналия път. Тук е някакво дебилно, нали? Не е дебилно. Да, бе. Сега ще чукаме. Ще ми изяде помощ! Аз как се доджваше? Ох! Как се доджваше? Аз забравих как се доджваше. Ох! Ще му убие! Ама звукът е прекрасен. Да. Играта от 2000 някоя си стара е. 2009 май. Или 2013, не знам. Но те как ти играят са по-страшни. Да, те то новите някакви... Не те хубаво да са с хубави графики, ама... Само искам да видя... Видео два на keyboard. Space, Crouch, Dodge, Out. Добре. И гледай са. Надолу. А там имаш кръв, май. Какво е това? Моля го взема. Там е кръв. Как да използвам? Crouch, jump, dodge, primary, mouse, toggle, reload, tap, C, inventory, tap. Да мъскам. Да се дългираме. Оу, ееа! Майко, набих си поздраво. Така. Време е да слизаме! Ама май трябваше на по-малко кръв да използвам, не мислиш ли? Ох, тук ще имам плъхове. Това въобще не е плъх. Плъх е! Не! Много гнусни! Ох! А, не ми бяха страшни. Ами бе! Умря. Сега тук ще може да им плъх, нали? Ето го! Стига бе! Ама то крабичката е някаква... Ух! Педо! Така май съм по-силен. Ще изплуваме от таз мизерия, хора! Излизаме! Какво? Излезеш. И то се спря... Искам да пия. Ох, не, нагоре бе. А, има такова. Save games. Откуда не си сейфа случайно играта? Присъм, unlock. Виж, да. Не си се сейва. Е, тук само и се сейфа. Чакай сега, петък ли сме? Не, днеска сме неделя. Добре, излизаме. Той трябва само да се сейфне. Какво бе? Не мога оцеля. Аз му разбих камчето. Ох! Боли! О, дрога! Този път няма да използвам на фул кръв. Малко. Ама те са по-криви от... Да не казвам какво. И падна. Чук! Може ти го взема. А, кока-кола? Да. Добре. Сана, къде? Кажи ти. Там направо. Само гори по-силно, може би да не се чуваш. Тук е затворено, съжалявам. Или на другата страна. Сплаши ме! Вече ме сплаши, изглежда, сплаши, ма ти! Ама, то си педофил! Ой, как избиша! Искам да ме... Фака! Ама чакам сплита да ми заради.
Мога да бягам. Да, съм. Това това там, еми... Аз в чат. Какъв чат бе? Нали, стрим. И постоянно да гледам чата уже. Чакай. Минаваме напред! Сега на къде човек? Чакай, ние там. Ти ме писмо. Как се отварят писмата? Tap inventory си... не ме гаделичкай, плиз. Нямам идея. Ама трябва да го отворя, бе! Крауч, дърц, пик. А, телефона трябва да си извада. Help me, please, help! They're coming! I'm inside the apartments, hurry! Тос пак. О, е. Имаш светкавица. Да, не, това е фенерче. Фенерче в кавица. Да, по-добре си носа ножа, не мислиш ли? О, тук мога се катерия. Гледай сега костенурките нинджа, брат. Гледайте сега костенурките нинджа, брат. Па! Като гасеница съм по стена. В герой обаче ми е много дебил, не усещаш ли? Какво? Сара къде? Трябва да скочиш там. I believe! Опа, фейл. I believe! Фейл. Нали трябваше да скоча, бе? Мерси! Убийца! Не ми даде да го използвам. Аз съм го взел, бе. А, така. Омага. Пребаме! Ама аз... къде? Къде ще излизаш? От къде да знам? Някъде другаде явно е трябвало. Няма нищо. Вече нямам... вече нямам и кръв. Оха, ма... сериозно... трябва да се бутам като... крутица тука. Аз по-добре си бях съм убил да ме върне някъде. Така. Добре, да факт, то не се вижда. Ух. Изтръпна ми задника. Светло. Е, това е болница. Много светло. Как се озова пред прозорите? Де да знам. Вънка се вижда гора. On the fourth floor. Аз тук къде да знам кой е четвъртият етаж, брат? Има шебележка на смята. Ако можеш да прочетеш... The little plank in the park said the майка ти, брат. Изчезвай. Поне да пишат като хората, а... ние сме на третия. Усещам, че ще умрем, ако стигнем до четвъртия. Ако стигнем... НЕ! ЗАЩО?! Гледай бе! Гледай бе! Ти мъж ли си или... Жена съм всъщност. Хелло! Защо болни? Дайте алкохол! Чай там му да не болни. Здрасти, борче. Тревка. Запомни. Чули ли от това? Не, глух съм. Тук има маймуни. Да изчезваме. Е, как че... как че заключа аз къде трябва хода? Ох, трябва да се прекачвам през... това... през терасата. Дай сега ще ми изядем имуната отвънка. Само гледай. И как се качиш? Де да знам. Ехо! Някъде ключ трябва да има явно. Ключ. Ох, когато играта... си прави подигравка с теб. Ох, някакъв хинт няма ли? Цигари, пури, какво са това? Ей, толкова големи цигари. Добре, аз нямам никаква идея къде трябва хода. То няма нищо. Защо се отвори? Чуваш ли го? Гледай, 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 гледай. Гледай, човек!
Бъзла. Ох, ама не мега дъничка, не ви помагаш. Така ще ме изплашиш повече. Малко! Изчаде! На природа! Обихте. Бате малкото изруче. Колко обичам затварата да се крене. Другото, виж какво се появи там. А не, реших че ме друго. Окей. Телевизора? Сара се включи. Ти, бе. Аз трябва да ти разкажа една страшна случка, дето ми се случи преди няколко дена. Не. Особено преди няколко... Защо слизам? I'm coming, bitch! I'm coming for you! Майка ти! Ооо, нацепин, брат, нацепин! Да! Е, сега трябва сега до втория. Защо? За да взема ключ. Ето. Логика на страшните игри. Това е велико. Защо винаги трябва да умра? Къде отиваш? Камерата може да ти изгуби. Ами разбих му главата. Що такива грозни, бе? Защото ядно и майка не е грозна. Куде я знам? Може да баща им. Тя си извадна ножката, защото... Защото има педофили тука. Това не е врата. Майка ви! Далеж! Мисля, че по-късно ще четем. Those little kids are so cute. Да бе, so cute са, искат да ме... Много са cute. Искат да ме изнасират. Брат, това е педо... Оо, Head & Shoulders! Тия нямат ли авторски права, бе? Чакай бе, тогава съществувало ли? Те не са ли сравнително нови? От деда ги знам, чай са. They but... That way I have... Оф, ако мога да ръчета нещо... После аз си мисля, че грозно пиша. Ти гърда, добре пишеш. Е, това само ти си го чу. Ти гърда, добре пишеш. Аз тук лидвам. Да, аз лидвам от тук, не съм там. Мари, сега пак трябва ходя навънка, човек. Защото не успях да открия ключ. Е, това пък е затворено. Това пък е затворено. Е, добре, аз тук бях. Е, защо няма ключове никъде? Аз не мога да открия ключ. Сега какво правим? Can't go the elevator, добре. Кво? Кво му дари, бе? Аз се блъснах. Не знаеш, че му се блъскам. Оте да знам. Затворено навсякъде, аз не мога да открия ключ. Явно някъде има ключа, но не успявам да го открия. Когато ключа някъде... Няма да бъда лоша днеска. Няма да псувам. Но... Това нещо... Трябва да има изход от някъде! Ох, чакай, че ме страга хода без ножа. Пукай се, бе, трава. Бе, как може навсякъде? Чук. Тука вече бях, ама. Добре, да, Дорис Док, това го разбрах. Той ти пише друго. Добре, никъде няма, освен тази тъпа бележка. Мисля, че на бележките може да пише нещо важно. А, те не са ли се замислили малко по-красиво да пишат? Чай, май трябва да се върна нагоре. То са, е така като минал ми се отключат май нови неща. И просто трябва да се връщам. Много. Да, винаги съм го мразил страшни игри. Пълна безмислица са. Да, ти ги играеш.
И ти ме гледаш. Еми, какво да правя? Ти ме принуди. А, принуди съм. Аз ти казах, не да снимаш сега. Не, не, сега ще снимам. А, аз или ти го каза? Ти? Еми, ти казах, няма сега губим време. Не, не, ще губим, ще губим. Да, 20 бе. Минути. Къде влязох? Стая. Трябва да скача по някакъв начин на четвъртия етаж. Ако чука. Ходи да му отвориш. The door is locked. Защо навсякъде е затворено само дето там трябва да отида, само там е... по-скоро обратното, там... О, разбрахте ме. Никой не те разбира. Тихо, тихо, тихо. Тука влязох ли вече? Аз май... Оф, тука да, тука идвам. Да не бъдят. Те са скрили някъде ключа в някой чорап въгъл и не мога да го намеря. Ох. Не сериозно. Това е странно, хора. Не мога да открия. Майната им. Но не мога. Не знам, хора, до тук ще приключваме, понеже нямам идея къде трябва да хода. Пишете в коментарите, дайте някакви съвети, ако сте играли играта. Защото тотално се объркахме вече и не знам какво правим. Та това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако ти харесало, оставете един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря, чак за мен, ще си вези клип. Чао!